Това, което видяхте, беше само началото на новата танцова ера. Ние танцорите от Dance Palace Варна и формация WXD, Милен Леземан и Студио Протей. Много благодарим. Сега така, знаете, държи ли фотоапарат в ръката си, мълчете, нищо не правите. Това като предупреждение ли да бъде? Хей предупреждава. Излязла е опасна боболечка. Боболечка, чка, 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 ай. Боболечка, чка, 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 ай, ай. Боболечка, чка, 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 ай. Олеле, ей, ей, боболечка. Да извикат полиция, внимай, бе! Куките ме дебнат, отново пак ме дебнат. Искат да ме хванат, не и този път. Куките ме дебнат, отново пак ме дебнат. Искат да ме хванат, не и този път. You're a good soldier, choosing your battle. Pick yourself up and dust yourself off and back in the saddle. This way, your job's a joke you broke, you're not